бяха рани врабците на плаж. Ето. Врабците идват да кълват и по мен. Фърли малко труки върху мен. Ето. Фърли. Тъпи, ама едат тук е до мене. Мала е бе, майка ти. Много врабци, много нещо. Я кажи тия соленки са откъде си и за какво са? Соленките за бирата. Бирените соленки ги ядат врабците. Една соленка. Там при тебе не иска да дойдеш, пострай ги. Остави ги, тия сега ще си ръфат.